Скъпи приятели, днес ще бъде осъществена томбулата на Ядки Детелина ЕООД. Томбулата ще бъде осъществена чрез уеб платформа на напълно случайен принцип, така че пожелавам успех на всички ви. Скъпи приятели, започва нашата томбула Ядки Детелина. Ето че е време да разберем кой е първият печеливш от томбулата на Ядки Детелина за 2021 година, Теодора Димитрова. Теодора Димитрова е споменала в коментар Extra Special Selection, следователно тази награда ще спечели и тя. Така че честито, госпожо Димитрова, вие сте първата, която печели от нашите невероятни награди. Виктория Иванова също печели награда, тя е втората подред. Продължаваме с третият, който ще разберем след броени секунди. Анелия Ганчева. Кирчо Кръстев също печели награда. Емел Чобанова, честито и на вас. Шестият печеливш – Таня Милева Василева. Седмият, който печели е Джиджи Тодорова. Добра Стоянова е осмата печеливша. Дечко Милев, честито и на вас. Десетият печеливш. Теодора Илиева. Радослав Димитров. Честита награда. Теодор Светославов. Сиска Красимирова също печели награда. Елена Янева е следващата, която печели.
Петка Викторова. Зико, Зико, чистото и на вас. Димитър Василев е 17-тият подред, който печели награда от страхотната томбола на Ядки Детелина. Честито, господин Василев. Анито Георгиева също от нас е поредната печалба. Елена Янева е 19-та подред печеливша. Чакваме да разберем 20 печеливши. Затомира Делчева. Бисерка Найденова. Магдалена Топузова, 22-та печеливша. Господин Тоджаров, честита печалба. Гергана Димитрова печели поредната награда. Бонка Илиева. Последните 5 печеливши, 26-тия подред печеливши Никола, Николина, извинете, Петрова. Таня Венциславова. Последните 3, 27-ият печеливш, Десислава Борисова, честито и на вас. Деветия печеливш Ваня Шопова. И нека да разберем кой ще е последният спечелил награда
от томбулата на Ядки Детелина ЕООД. Последният печеливш е Сашо Мимка. Честито на всички печеливши! Дами и господа, следете страницата на Ядки Детелина ЕООД във Facebook. Там ще бъдат поименно качени всички резултати от днешната томбола. От целият журен екип на студио Ниел и най-вече от екипът на Ядки Детелина ЕООД България ви пожелаваме да бъдете много здрави и щастливи!